Здравейте, приятели! Днес ще решим някоя задача на Excel с цел да подобрим нашите знания. Ще започнем като открием подходящи задачки в интернет, които са някъде там. Например, ще напишем Excel задачи така в Google и ще потърсим дали има някакви задачи. Аз съм почти сигурен, че и при вас първия резултат в Google ще бъде един прекрасен сайт с множество примерни задачки, чрез които, решавайки казусите вътре, можем да се научим да работим с Excel и да научим къде се намират инструментите вътре в самата програма. Така, попадаме на страничка, в която има много примерни задачки. Така, и първата задача, която ни привлича погледа, това е файлът .excel. Условието на задачата ще бъде в работния лист задача. Така. Я да видим. Ето го. Така, за да можем да работим с този файл, най-напред трябва да натиснем бутона Enable Editing, с което ние ще дадем възможност на Excel да променя данните вътре в този файл. Така, както пишеше в сайта, в работен лист задача виждаме условията на тази задача. Така, на първо място искат да изчислиме бала на всеки ученик, като поясняват, че то е сумата от точките, получени от първа и втора задача. Значи първа и втора задача, състезателен бал. Значи тук ще си направим, аз бих си добавил една нова колона, като новата колона я добавям, като кликна върху буквата за колоната и използвам десния бутон на мишката и оттам си избирам в менюто Insert. По този начин вмъквам нова колона. Така, добавям си тук в колоната заглавие бал или състезателен бал. Някой да не си помисли, че става въпрос за бал с маски. Така, това нещо как да го форматирам по същия начин като останалите клетки. Начина е да използвам инструмента Format Painter. Format Painter ни дава възможност да копираме стилове, този стил, който сме избрали, да го пресъздадем, да кажем тук. Също бихме могли да го пресъздадем и тук. И също бихме искали да го пресъздадем и тук. Така. Вече имаме малко по-красиви таблички. Тук сме забравили да напишеме бал. Използвам комбинацията Ctrl и C, Ctrl и V, за да копирам съдържанието на клетката. Така, ако добре си спомням, то състезателният бал е равен на, пише равно на, посочвам клетката задача 1 плюс задача 2. Т.е. това е сбора на резултатите на съответния човек от първа и втора задача. Така, получих някакъв състезателен бал за един човек, но трябва да го пресметна този бал за още 100 човека. Как мога най-лесно да го направя това нещо? Като посоча в долния десен ъгъл, на клетката, вижте как ми се променя курсора. Става едно черно плюсче. И цъкна два пъти. По този начин аз мултиплицирам тази формула във всички клетки от така наречената таблица, логически завършена таблица. Така, с Ctrl и C и Ctrl и V мога да копирам тази формулка в следващата таблица и да пресметна състезателния бал на учениците от следващия клас.
от 5 Б клас. По същия начин с Ctrl и C, Ctrl и V мога да пресметна и в последната табличка 5 В клас всички състезателни балове. Я да видим, това ли беше задачата? Така, изчислете бала на всеки ученик. Това го направихме. Маркираме го като направено. Изчислете средния бал на всеки клас. Как се изчислява средна стойност? Средната стойност е равна на сумата от всички стойности, разделена на броя стойности. Но ние ще използваме формула, с която ще ни е по-лесно да се справим. Ето тук горе в дясно имаме бързи формули, най-често използваните формули в Excel. Втората формула се казва average, или това на английски означава средна стойност. Average. Виждате, че Excel е достатъчно интелигентен, за да ни предложи област от клетки, която той смята, че ние искаме да проверим за средна стойност. Така. Натискаме Enter и с което потвърждаваме, че точно това искаме от Excel. Така. Абсолютно по същия начин отиваме и смятаме average за другата паралелка и average за третата паралелка. Така. Маркирам си ги в зеленичко, за да са по-ясно видими. Така. Никъде не пишеше до кой знак трябва да закръглиме тази средна стойност. Дали да не прикрием част от знаците чрез този инструмент, или направо да не използваме формула за закръгляне. Хайде за сега само ще ги прикрием. Така, отиваме на задачите и маркираме тази задача като изпълнена. Така, следващото, което трябва да направим, е да изчислим средния бал на 5-те класове и да го закръглиме до цяло число. Охо, тук вече имаме закръгляне. Как можем да изчислим средния бал за всички класове? Къде да го изчислиме? Айде, примерно, ето тук ще си направим едно обединяване на клетки, за да можем да запишеме среден бал за всички класове. Ще ни стигне ли мястото? Стигна ни мястото. А тук можем да го изчислим. Как ще го изчислим? Като му кажем, че това е average от тази, с Ctrl избирам и другата клетка и третата клетка. Като през цялото време съм натиснал бутона Ctrl на клавиатурата. Натискам Enter. Изчислил съм колко е средния бал за всички класове. Но той съвсем не е закръглен до цяло число. Как мога да го закръгля? Закръглянето се случва посредством една функция в Excel, която се нарича round. Round, ама не се пише така, а е така. Round. Така, функцията round приема два параметъра. Първият параметър е число, което ще закръгляме, т.е. резултата от average. И втори параметър с точка и запетая в нашия случай е до коя цифра след десетичния знак. Тъй като ние не искаме никакви цифри след десетичния знак, напишеме, че искаме 0. 0 цифри след десетичния знак. Затваряме скобата и натискаме Enter. Съответно, виждаме, че в резултат получаваме закръглен среден бал до цяло число за всички класове. Тези двете нули след това можем да ги накараме да изчезнат, като използваме инструмента за форматиране, с който скриваме или показваме допълнителна точност. Така. Тази задача я изпълнихме. Я да видим какво трябва още да направим. Създайте диаграма, даваща възможност да се сравни средния бал за всеки клас спрямо максималния бал. Средния бал за всеки клас спрямо максималния бал. Добре. Нека тогава да си подготвяме данните по подходящ начин.
Значи първо искаме тук да пише класа. Я да видим кой клас е това. Тук имаме пети А клас. Значи имаме среден бал за 5 А клас. Я да видим. Не това. Мерча крос. Добре. Така, това искаме. Така. Среден бал за среден бал за 5 А клас. Така. 5 А клас. Нека да центрираме този текст, да е като другия. 5 А, след това 5 Б и след това 5 В клас. Така, тук ще напишем, че стойността на тези клетки е равна съответно на средната стойност за 5 А клас, равно е на средната стойност за 5 Б клас и равно на средната стойност за 5 В клас. Така, сега от нас искат да направим диаграма. Можем да си маркираме първо информацията, която ще влиза в диаграмата и след това отиваме в меню Insert. В меню Insert и караме Excel да ни предложи подходяща диаграма за сравняване на средните балове. Аз бих си избрал тази диаграма. Добре. Пишеме заглавие. Съпоставка на средни балове. Така, освен че имаме диаграмата, бихме искали да я направим по-маничка и освен това бих искал да я преместя така, ундо. Когато направите нещо нежелано, ундо. Така, искам да я преместя някъде, където да ми върши по-добра работа. Така. Така. С този плъзгач можем да променим изгледа към по-малък. Ами, смятам, че добре се получи. И виждам средния бал за 5 В клас, че е най-висок спрямо другите два класа и по-висок спрямо средния бал на всички класове, което е абсолютно нормално. Така. Създайте диаграма, даваща възможност да се сравни средния бал между петите класове. Добре, сега искат само петите класове. Маркирам си отново данните. Отивам на Insert, Recommended Charts и си избирам друга диаграма. Окей. И я поставям тук, да кажем. Окей. И тази задача я изпълнихме. Шеста задача. Под диаграмата напишете анализ в текстова форма за представянето на учениците от трите класа. Включващ съпоставка спрямо максималния бал и съпоставимост на резултатите. Съхранете файла в PDF формат. Добре. Хайде да напишем сега някакъв текстов анализ. Ще си маркирам няколко клетки, за да си направя място. Така. Сега тук ще напиша един анализ. Това, което вече забелязахме е, че средния успех на 5 В клас е много по-висок от този на останалите два класа и също така е по-висок от средния бал. Точка. Enter. Сега как да накараме този текст да се вижда винаги? Има функция, която се нарича Wrapping, обгръщане на текста.
Но къде е тя? Но къде е тя? Формат. Я да видим на формат. Текст. Fill. Border font. Wrap текст. Ето го. Окей. И сега вече нашия текст винаги е видим. Добре, маркираме и тази задача като изпълнена. И остана последната задача да съхраним файла като PDF. Как можем да направим това нещо? Отиваме на файл, експорт и си избираме PDF. Точки 2, PDF, казваме му Publish. Съответно, ето го резултата. Нашият файл е вече публикуван като един много хубав PDF, който ние можем да си принтираме. Това е за сега, приятели. Благодаря ви за вниманието и очаквайте следващия урок.